Видите отново хора. Пак справя пък. Ама то спаси една вода. С моята приятелка Ани. Ядеш за малко. Да те погледат. Да, пак се вижда, сякаш сме в село. Че не се вижда шутка-чуката. Ма той без вас към себе си съм сложил телефона. Две води. Доста ще сме на разходка. Но това е влог пак. Само за вода. Доста. Една водичка, дете. Не знам колко струва. Оли, имам нещо окото. Тук не. Не знам на къде. Анджи, тук имам ли нещо? Друго. Да. Някаква драсканица. Аз преди от котката ми имах котка. Рижава. Ма тя пак избяга. Аз котката ми преди имах драсканици по лицето. Пак ся от коти. Пак закрия. Разтоварващо и заминаха твоите, нали? Заминаха. Да, Валю си купи ти разтоварващо. Не защо ма. Два хляба ще ми дадеш, че Към два черни. Гледайте, ходите. Ти получавам и е нагоре с... Ще сложим едно левче. Няма как да ни трябва. И аз ви казвам. Няма как. Тук е от главата. Той го домаха, да се доплатва. Виждам 20 лева. Малко хляб, но 30 Но! 61 и 40. Аз го галем. Едно левче. Стопница навънка, гледам песни. Ама не зъби. Януари месец. Добре. Ви слушам. Една вода. Малко само. Да, виж, моите са тук, твоите са тук. Колко струва водата? 70. По-отделно ли да смятам? Да. Взех си. Те са моите. Дитке. Друго? Рокното завени оранжево. Довеждане 15.
Извините, хора. Но пак, като вчера, ама този път не беше така. Директно, аз както си вземам водата и те беше. И натиснах кошчето без... Кошчето? Копчето, без да искам. За спиране. Нали? Чао! Ние тук сме буквално на такова чудо. Я покажи вода. Да. Как е името? Хисар. Хисаря! Нищо. Чао, мене. Няма какво повече да ви кажа. Чао.